Емилия, искам да се научи учителка. Например, математика. Защото много обичам математиката. Искам да стана на 6-ти клас. Ще четам. Кръг. Деца трябва да си пишете домашните. Сметнете го е така. 6 по 5 колко е? -2. Айде, 3 от мен. Ще имам учителска чанта, както имат другите господи. Една такава, дето има такава с дръжка. Там е такава. Там има всякакви учебници, химикалки, тетрадки. Много неща. Деца, пригответе се за час. Изведете тетрадките си и започваме да пишем. Запишете заглавие. Умножение с преминаване. Не говорете в час, деца.